Здравейте хора, аз съм Еската и добре дошли в моят канал. Днес ще играем на Hello Neighbor Act 3 и ще се опитваме да направим нещо по-добре в тази игра, защото нашия приятел Бай Гошко... Айде покажи се да, брат ми! Добре, ей тук така ще щупиме прозорчето, да видим. Ей го Бай Гошко, бе! Ей го Бай Гошко! Какво ме гониш, бе? Яш кофата за букук. Айде да имаш главоболя, дано. Не бе, ела така е. Трябваш ми, ако си тръгнеш. Твоята семчица. Абе, ела така е. Ела. Май колко си прост. Ела така е. Добре, сега моята стратегия е да го чакаме и да видим... Не, дайте ли какво? Влизаме направо е така. Значи. Тук взимаме... Казах ти взимаме? Да, взимаме един кашон. Чупиме Бай Гошко да дойде. Взимаме още един кашон. И отиваме отстрани. Мене ме няма Гошко. Нямаме. Чай го мекнем този кашон. Така. Тук. Включено тук нещо. Няма. Тук нещо. Имаме бинокъл, тук нещо друго. Тук нещо. Заключено тук. Тук нещо да има. Тук фенерема. Ева тук нещо. И тук нищо няма. Гошко, защо си толкова беден, де? Обикновено в банята трябва да е оренча. Оренча трябва да е там обикновено. Алеле, какво искаш, бе, смръдло? Иване, махни се, де. Гошко. Руби купчето ли искаш? Ето ти. Ето ти. Не знам дали чувате какво правя с това руби купче, ама... Добре, бе, гледайте го са, бе. Бей, Гошко, как си ме и другото? Чай да клектай тук. Ко правиш? Майчица мила, ако сложа кашони върху леглото, дали ще мога да ме стигне? Май няма да може. Аре бе, Гошко, ела. Така, честно казано сега, при Бай Гошко не знам какво ще трябва да правим. В банята няма нищо интересно, освен че има хубава вана, която сигурно е струвала 5 евро от пазара на баба ти Гранушка. Има няколко бинокъли, дрехите са му тему. Леглото на децата, въпреки че той няма деца, защото е много беден. Няма приятели между другото. Какво има там, бе? Какво правиш, бе? Мале, гледайте го толкова, колко е тъп. Балеле! Как бата толкова Вие видяхте ли го това? Чухте ли го? Чухте ли го как
Майко! Вие видяхте ли от това направо експлозия беше? Мила Гошко, сигурно тренираш с гирички от Алиен Експрес. То там няма гирички. Май ме видя. Чай ще си... Ще щупи ли прозореца сега нашия грозник? Нищо не си видял. Сега ще дойде отясно. Добре, сега Гошко, ще дойдеш ли при нас? Добре, дай, че тук се влиза. За тук. Ето що е било заключено, защото имало такова. Капибара 67, сами 62. Кой си ти? Хай ще му напиша. Какво искаш, бе? Алиен Експрес чудовище. Капибара. Чу го. Къде е Капибара? Where is Капибара? Как ме видя, бе? Хакер! Ама, че си гаден. Сега търсиме Капибара, защото може да ми... Така, вижте, бе, то нашата прилича на неговата, начин ние сме Темо Броскинс. Мили мой Гошко, може ли пак да излезнеш, моля те? Питахте ти отговори, не, аз ще ти отговоря, не на тези гадни неща, които правиш с мен. Не знам какво казах. Затова ще ти щупа всичките прозорци, да ти е гадно и така. Ей, така ти е гадно. Аре, оцели го де. Да ти е гадно, да... така. Какво се случи с играта? Играта лагна много тежко. Не е лагнала, щом този там мърда. Тук що осъзнах, че на... Тук... Нищо няма да има. Сега, как да се качиме там? Къде да открия оренча, за да мога и тука? То и тук ще се качам. Открий, байкушко. Разкарай се, бе.
Тук какво има? Тук нищо няма. Това не мога. Нахлухме през джама, ама... Сама ще е хубав човек, бай Иван, бай Гошко, не знам дали ще дойде. Тук има такова. Какви са тези мустаци, да ти имаш за картина, бе? Тук ще го сложа да е на по-яко място. А откъде го имам този къфър? На не от темото с такава кожа надраскана, значи от темото. Нищо няма да направим за този епизод, като гледам. Като гледам как се получават нещата, май нищо няма да направим. А там не сме ходили. Я чакайте малко. Дай ми това капак. Той изкърти и другия прозорец, е професионалист. Гошо, ти ли си там? Вижте, тук ще застанем от по-далече. Аре бе, Гошко, къде си? Сваля е Гошко там. Знаете ли какво ще направим? Наблюдателница. Опа. Скачай! Ако сложим и масата отгоре, какво ще стане? Бутнах масата от Alien Express. Аз въпреки че не знам какво продават там. Та масичка ще я вземем. Казах ти, ще я вземем. За да може да направим ето така. Ето така. И това е тук да го сложим. Не падаме. Наблюдателницата на 2000... Най-хубавата наблюдателница на 2026 е направена от Ясен Джи. Ето така. Опа. Нищо не е станало. Само сега трябва да видим къде е Гошко. Може би не е в къщата. Ако не е в къщата, този бинокъл няма да ни трябва. Къде си, Гошко? Добре, ма ние не сме гледали от лявата страна. Сега не знам да влизам ли, да не влизам ли.
Че взема още кашони? То отзаде май има. Да, отзаде има доста кашони. Тук има доста кашончета. Не! Що не ми каза, че си навънка, бе, Гоше? Хората са ще ме... Не! Не! Нищо. Голяма работа. Така. Взимаме този бинокъл. Не мога да го бия с това нещо. Аз имам ръце. Не мога само да замерям. Взимам буклука и почвам да го размахвам. Гошко? Не знам дали ти харесва това, което правя, но... Хи-хи-хи-ха! Как седи и гледай го? Сега какво ли да направим, бе? В смисъл, не знам. Аз тук имам кашони. Опа! Не! Тук имаме снаряд да го гледаме. Слагаме тази масичка ето тук, върху която масичка ще сложим ето този кашон. И тук имаме снаряд. Където можем да го замеряме спокойно. Ама Гошко, пак ли излизаш без да ми казваш? Аз ще те пазя от паяците, въпреки че тях ги няма. Така да. Въпреки че тях ги няма по земята, паяците. Освен ако не сте в някоя изоставена... Ако не сте в някаква изоставена сграда от темото, каквато ето тази тук. Ето може да видите как тези релци са направени по този трагичен начин. Докато Гошко е в тази... този шкаф не съм го провелявал. О, там има ключове, бе. Ключовете за колата са там, да, щом има колата. Ей, тук. О, тук ще има бинокъл, май. Май той пак е излезнал. Добре, сега просто ще го гледаме. Просто ще го гледаме. Телефон. Да, била навънка. Отваряме. И ви взимаме това. Това не знам за какво ще е. Но това... Вече ще знаем къде са ключовете за колата и какво ще намериме там. Ще знаем какво има. И за следващото видео може да ни помогне. И на всичкото отгоре за това... И това ще е последното нещо, което направихме, защото тук ще приключва това видео. Ако ви е харесало, не забравяйте да се абонирате за канала с камбанката и да лайкнете това видео. Защото стигнахме 162 абоната. А сега от мен и Гошко, който е ето тук и виждате го как с дрехите от Тему и ръкавиците от AliExpress. С панталончето, с тънковото панталонче от Waikiki. Ви казваме чао и до следващия път.